Три изненади в една. Вие просто сте шибани хора. Вок, спри! Всичко това може да заради оръжието. Идиот такъв, ако заради ще избухне. И не взимаш ти и нас на риск. Знаеш ли какво? Майната монада, майната монарая и майната ви на всички. Това, което искаме да изтре усмивката на Аластър Шимоното лице. Не ме интересува какво ще стане. Мамка му. Ти няма да ни убиваш по този начин. Свършен си, майната ти. Спрете, това е моят момент, моята дестинация. Аз съм Шибан Бока.